точно 100 години, неделят от първото честване на Денят на народните будители, постановен с окръжно на министъра на народното просвещение Стояно Мърчевски и потвърдено с постановление на Министерския съвет още същата година. Днес на този празник ние си спомняме вече цяло столетие, точно на същия ден, на 1 ноември, си спомняме и почитаме всички онези възрожденци, просветители, учители, артисти, които с думи, талант, знания и пример будят умовете и душите на българите. Кой се родява? Свети Иван Рилски, Матей Преображенски, Захари Изограф, Левски, Михайловски и хилядите днешни учители. В нашата култура това е водителството. Една изцяло българска духовна категория. Будителят не е непременно човек на интелектуалния труд. И може да бъде всеки, който с думите и делата си носи просветление на другите. Саможертвата, смиреното служене на народа, често будят съвестите повече дори от знанията и аргументите. Будителите са носители на културата, на морала и свободата. Затова и космополитът Петър Увалиев и абаджият Георги Бенковски по-отделно и заедно осветяват пътя на българите към свободата. Народната, личната, тази на мисълта и на духа. Затова и днес заедно честваме и възрожденци, и мъченици, даскали и артисти. На този ден, нека се спомним, че будителят не винаги живее лесно. Често тези хора си отиват без време, а ги почитаме едва по смърт. Ще ми се да ги разпознаваме при живе, да ги подкрепяме, да не пестим нашата благодарност поради свян или липса на време. Всеки от нас има своите будители. И днес за тях ще бъде щастие, ако чуят тази признателност от нас. Няколко думи на благодарност, които днес можем да кажем или напишем на нашите лични будители, са морален жест, който всеки от нас може да направи. Искам да благодаря на всички хора на изкуството, учители, мъже и жени на доблестния пример и куража, които следват ден след ден своята мисия на будители. На всички вас, почетната кохорта от днешни будители, благодаря, че отстоявате смисълът на този чист и свят за всеки българин празник в своето ежедневие. Искам и се днес да споделя, че и за първи път, откакто съм президент, на този празник сме заедно. И председателят на Народното събрание, и министър-председателят, и министри, и ръководители на водещите културно-просветни институции. Нека това да бъде знак, че сме осъзнали и прегърнали заветите на нашите възрожденци и просветители, да бъдем единни, да работим заедно за напредъка на България. Честит празник!